Здравейте от канала на 43 Sport Cards. Днес ще отворим последната кутия номер 9 от 9, която бях подготвил за вас като ревю на колекцията Top Superstars от сезон 22-23. Наистина до сега имахме доста добри попадения, доста хубави карти, редки при това, но все още не липсва карта с автограф, която наистина много искам да получа. Нека видим дали ще имаме този късмет в точно магията на последната кутия. Изтейте палци заедно с него. Така, разделяме на две купчинки и наистина молете се с мен да се падне нещо наистина много добро като за последна кутия. Започваме. Жоао Феликс, Коке, Скамака и Ансу Фати, Molten Rare. Започваме изключително добре, защото Фати е много добър младок. Molten Rare се пада един път в 12 пакетчета. Продължаваме с Ибрахим Сангаре, Винисиус, Патрик Шик и Тибо Куртуа. Наистина добро начало с карта, която наистина е рядка в колекцията. Така, продължаваме с пакетче номер 2. Дибала, Хюминсон, Рафаел Леао, Елит Фокус в едно на 16 пакетчета. Не мога да се сетя, но мисля, че се падна в първата кутия, която отворих. Но все пак наистина тази карта си остава добра, защото е рядка. Продължаваме с Антони, Камада, Жулс Кунде и Брахим Диас. Така. Пакетче номер 3. Риад Марес, Чиро Имобиле, Доминик Собошлай, Набил Фекир и Набил Фекир отново като анкоман, Дейвид Раум, Фабиан Руис, Бенедер и Лесандро Мартинес. Така. Йереми, Ерлинг Холанд, Михтарян, Чумени отново, Гравенберг, Кака, Сучич и Адееми. Еван Дика, Пулишич, Серхио Рамос и Final Boss, долу да я нямаме. Лаутаро Мартинес. Добре, продължаваме наистина с тази последователност да получаваме карти, които нямаме. Наистина Final Boss 1 на 24 пакетчета на Лаутаро Мартинес. Просто прекрасно. Отавио, Мартинели, Салиба и Килиан Мбапе, базова карта. Наистина вървят доста добри нещата, а имаме още 4 опаковки. Долу да се падне нещо още по-вълнуващо. Добре, имаме Royalty Cut, но отново ще е повторка, без да искам видях името. Ван Дайк, Ева Нилсон, Лука Модрич и до сега имаме, те са общо 4 и ние имаме 3, които се повтарят по 2 пъти. Модрич, Меси и Робърт Левандовски. Но наистина доста е добре въобще като карти, които са се паднали, защото имаме Final Boss, Royal Cut, Elite Focus, Molten Rare и остава само номерирана и автограф, ако има, но ще видим какво ще се случи.
Бонучи, Давиде Калабрия, Рейер, Фабио Карвалио, Джовани Рейна и Душан Влахович. Така, остават още 3. Дали ще има магията на последния пак? Никола Барела, Дарвин Нунес, Алфонсо Дейвис, Рубен Диаш като Fire and Ice, Тимо Вернер, Хари Кейн, Глейсън Бремер, Рабио и Рюдигер. Още 2 пака. Гнабри, Чалханогу, Гакпо, Алкантара, да, това е 4-та Fire and Ice, Ян Облак, Грилиш, Райс, Маркиньос и Иниеста. И остава последния пак. Дали ще намерим автограф? Дани Олмо, Караско, Роберто Карлош, Рейер Аксел Вицел, Самуел Ето, Тони Крос, Фримпонг и Рафаел Леао. Не мога да кажа, че съм разочарован, защото наистина имаше доста редки и доста добри карти. Ето като тези, например, за последната кутия, наистина са великолепни карти. И за пример, наистина има много. Така, Хюминсон. Тези карти една се пада на 24 пакетчета с карти, което наистина е много добре. И има още, но в момента не са ми под ръка. Ето тази карта, която е лимитирана Ultra Rare на Никола Барела, номер 82 от 99. Наистина имаше доста добри попадения и съм доста доволен. Напишете ми дали сте гледали всички клипове, кое замирате за най-хубаво въобще като карта от колекцията и се абонирайте за канала на 43 Sport Cards. Благодаря ви, очаквайте още нови видеа с нови карти и интересни изненади. До скоро!